Над 5300 пенсионери от Видинска област ще получат еднократно по 120 лева за хранителни продукти. Финансовата подкрепа започва да се плаща от 19 април, като на нея имат право хора с пенсия от 300 лева и една стотинка до 369 лева от минималната пенсия до прага на бедността. Съгласно разпоредбата на член 64 от Закона за държавния бюджет на Република България, през 2021 година на пенсионерите, на които пенсията или сборът от пенсиите заедно с добавките и компенсациите към тях е 300 лева и една стотинка до 369 лева. Това е групата от пенсионери, които имат право на този вид помощ. Включително се отпуска еднократно годишната финансова подкрепа за хранителни продукти в размер на 120 лева. За социалната помощ не е нужно да се подават допълнителни документи, тъй като информацията вече е налична от Националния осигурителен институт. Реално изплащането на помощта ще се извърши в периода от 19 до 26 април 2021 година чрез дирекции социално подпомагане и ще става по същия начин, както на правоимащите лица се предоставят пенсиите по поща или по банков път. За едно физическо лице пенсионер годишната финансова подкрепа за хранителни продукти може да се отпуска само веднъж в годината в рамките на тази 2021 година. Неполучената помощ е дължима до края на 2021 година и ще се начислява за изплащане, но не по-късно от края на месец декември 2021 година. Ако пенсионер не получи дължимите средства, в пощенската станция, от която обикновено взима пенсията си, трябва да се обърне към местния клон за социално подпомагане по местоживеене за уточняване на актуалния му адрес. След това ще бъде включен в списъците. Решението за отпускането на финансовата помощ за пенсионерите бе взето още през януари и февруари тази година. Първоначално се предвиждаше 120 лева да се дават под формата на ваучери за храна, но после се реши да се дават в пари.